Счита се, че едно автоимунно заболяване никога не те остава, което в крайна сметка може би и така. И лечението е за цял живот, да. Значи това беше някъде зимата 2005 или 2006, да. Прощавай. След дълъг неуспешен опит от страна на колегите, след изминани 20-25 дни в болницата, нашата локална университетската болница, след силно лечение, дълготрайно лечение без никаква файда, моето общо състояние се влошаваше, не само, че не се подобряваше. С класическата клинична картина на улцерозния колит или на панколита, както беше при мене, с силни болки стомачни, с гадене, повръщане, с кървави изпражнения, повече от 15-20 за денонощие, с нарушена кръвна картина, с много силна утайка, седиментация, повече от 100, с C-реактивен протеин като показател на инфекцията към 1000 даже. Три са състоянията, които дават толкова висока устойка. Рак, пиелонефрит и ревматизъм. И разбира се, възпаление. И тези параметри са били мотивирани за широкоспектърните силни антибиотици. Класическата медицина така го прави. Но в крайна сметка нямаше никакво подобрение от цялото това старание на колегите. И тогава ти се обадих, приеме веднага и започнахме с твоето лечение. Резултатите бяха на лице много бързо. Някъде 2 до 3 седмици имах значително подобрение в клиничната картина, в общото чувство на отпадналост. Тогава се чувствах много зле. Подигна ми си настроението. Започнах да намалявам лекарствата, започнах да изпълнявам пълната програма от тебе и всичко си дойде на място. След това следваше по-дълготрайна ремисия или без симптоми болестта. Имах релапси повременни, възвръщане на симптомите, но те бяха много по-редки, много по-краткотрайни, с по-малък интензитет. Но му остави ми впечатление още първия път комплексния начин на лечение. Начинът на хранене беше много важен, билките и хомеопатията и благодарение на твоето изкуство аз съм до тук. Значи ти обърна внимание на начина на хранене, разделно хранене, тези важни елементи. Известно е на всички, на практика на всички, че антибиотичното лечение, което е масово прилагано, причинява сигурна дисбактериоза. Имаме ли дисбактериоза, имаме проблеми с корема, че имаме основни тези в съвременното хранене здравословно за пробиотици, пребиотици, които отсъстват в болниците. Колегите, които може би са искали да направят нещо повече или по-добре за мене, дадоха ми такива жестоки антибиотици, от които аз нямах никаква файда. Даже бях постоянно зле, все по-зле и по-зле. И те го гледат това същото и продължават само. Увеличават спектъра на антибиотика, значи дават друг антибиотик. Файда никаква. Вредата я видях и даже и много години след това. Какво правят? Според мене вече по-голямата част от колегите стават по-информирани и разбират, че антибиотиците, самия сбор антибиотик означава нещо срещу живота, нали? И те разбират, че това не е толкова едноставно, както бомбона да го взимаш. И мисля, че последните години повечето от хората започват по-малко да дават антибиотици, което е и добре. Имам няколко мои случаи, подобни. Да. С улцерозен колит 1-2 случая. Имам 1-2 случая с морбус Крон. По принцип, едното е на тенките черва, едното е на дебелото черво. Подходът е почти същия. На практика в медицината наборът на лекарства е много малък за много широк спектър на заболявания. И те всички ги слагах в едно имунни заболявания, значи сбъркана имунна система, къде се манифестира, може да се манифестира навсякъде. То може да бъде и един артрит, ревматоиден артрит, начинът на лечение е почти същия.
Не, знаеш ли, тук тази връзка правят, защото и деца идват, примерно едно 17-годишно девойче с хеморагичен колит от Велико Търново. Сега върху яичниците не знам имуносупресорите как влияят, обаче ако това са млади момчета, Със сигурност ще направи някаква. риска за безплодие е доста висок, ако продължително време се налага лекуването. Вреда със сигурност ще има, колкава ще не се знае. Трябва много труд, трябва много старание и трябва време за хората да свикнат, че съществува и нещо повече, защото от много години се знае, че медицината е една, лечението е това и от тук нататък не съществува нищо повече. В това ги убеждаваме пациентите. Или не аз, ами колегите на практика. Това не е така, но трябва време да се разбере. Започват нещата да върват напред, започнат хората да разбират, че това не е края, началото и края, но да, за всичко трябва време. И като се изведе на преден план принципа, примум нон сере първо да не се вреди на пациента и на него бъде подчинен подхода, тогава нещата може би ще си отидат по местата, но още време трябва. Знаеш ли, има работи, дето са писани в учебника, обаче някак се заобикалят, те не се С знаят. малки букви са. С малки букви. В дъното на страницата, да.